зрелите, уважаеми зрители, на предаването Кота Спорт, което в днешния ни случай е изнесено в кабинета на изпълнителния директор на Созопол Румен Димов, където може да спазваме така необходимата социална дистанция от 2 метра. Измерява се. Ударихме една рулетка, има ги. Маските са тук, а? Маските са до нас, при необходимост и някакви съмнения. Ами, господин Димов, може да започнем по най-актуалния въпрос. Честита промоция вече, можем да кажем, във втора лига. Заслужено ли Созопол стигна до тук? Аз мисля, че е напълно заслужено. Не само аз. И доста хора от вчера, след като излезе решението на Футболния съюз, ни поздравяват и непрекъснато телефоните ни спират да ни звънят. Всички казват, че нали, ние сме отбора в трета лига и Югоизточна, която заслужава най-много. И се радвам, че така стана. В крайна сметка, това място, което го заслужихме, първото място е с много труд и пот на всички в този клуб и наистина заслужаваме, за да влеем в втора лига. Действително беше положен много труд, това се видя и през игрените мачове през сезона, но все пак вчера се получи едно възражение от клуба на Марица. Как бихте коментирали позицията на съперниците? Ако бях на тяхното място, и аз щях да реагирам, ще да има някаква реакция. Напълно разбираемо е всички клуби, защото първенството не се доигра до края, но след като има решение, а това решение не е толкова така прието от Футболния съюз, изключително правилно постъпиха, защото ние непрекъснато четеме и особено хората, които сме в сферата на футбола, се интересуваме и сме запознати, че трета италианска приключиха. В Шотландия казаха стоп на аматьорския футбол в доста страни, така че това не е прецедент. В Белгия това не е прецедент. Напълно адекватно решение, тъй като аматьорския футбол има наистина по-специфични изисквания към футболистите и към провеждането на самия футбол, които не могат да се спазват така, както е в пандемия, когато има извънредно положение. А реакцията на другите отбори е разбираема. Нормално е, но в крайна сметка ние сме си го заслужили това място, да бяха първите. А не мислите ли, че може да има по този начин някаква нотка на обесценяване на труда, който сте положили и да кажем временното първо място, което стана в крайна сметка окончателно първо място. От тази гледна точка, че не се изиграха всички мачове до края и съперниците би, може би и да имат право да кажат, може и ние да станем първи. Но не можаха. Созопол е първи, да погледнем дербитата, да видим резултатите в тях, ще видите, че ние отново побеждаваме навсякъде. И то не само тази година. Ние сме втора година, бяхме в професионалния футбол, изпаднахме и отново във всички дербита, там където Созопол до последно и миналата година беше пред завръщане в професионалния футбол, не успяхме, колегите от Нефтохимик станаха първи, поздравихме ги и не се подадахме отново на емоции, а стриктно се спазваме това, което сме начертали. Побеждаваме, водим в класирането, готови бяхме. Вижте, за нас най-хубавия вариант беше да се доиграем първенството и ние щехме пак да бъдем първи. Убеден съм с този труд, с този начин, по който работим, с тези условия, които притежаваме тук и сами създадени, Созопол пак ще да бъде първи. Но в крайна сметка, трябва да спрем да коментираме това нещо, защото има крайно решение. Казано е, съобразяваме се и го изпълняваме. Добре, в момента ситуацията е извънредна в цялата страна. Криза, където го погледне човек. Как функционира клуба при тази ситуация? Действително тревожна. Не е лесно. Който и да ви каже, аз не знам дали ще има футболен клуб в света и дори и футболни клубове, които са нали, изключително богати, са собственици, примери да не давам, изпитват трудности и ще изпитват. Самите градове, общините, хората, дори които не са свързани с спорта, трудно е на всеки. Но не спираме да работим. Всекидневно, ето и допреди, малко преди вие да дойдете, тук се коментирах с старши треньора и с президента на клуба, вариантите,
коментираме, говориме, подготвяме неща, които ще са ни необходими за следващото ниво. Не спираме, въпреки че естествено събираме се в рамките на позволеното време, спазваме стриктно нещата, дистанции, в рамките на около час и това, което можем да свършим в тази пандемия, свършваме. Всичко друго е по телефона, непрекъснати разговори. Мога да ви кажа, че от 24 часа сигурно 18 часа говорим и коментираме за футбол. А кои са най-непосредствените задачи при завръщането в професионалния футбол? Първото и основното нещо, което е в момента, са именно тези разговори, които уточняваме някои неща и в момента даже ме хващате в момент, в който работя по създаването на два варианта, за да може клуба, вариант, който ще е изключително трудно, начина по който ще работим и вариант, който да е по-спокоен, който де-факто след като надявам се приключат нещата и града, живне, туризъм и така нататък, за да може да работим още по-добре. И разработвам ги двата варианта, ще запозная ръководството с тези варианти и ще прием начина по който ще работим, в зависимост от това в какво състояние ще бъде и самата държава, общината. Още един път повтарям, футболният клуб е зависим от община Созопол. Няма как. Това е основният капитал на този отбор. И дано и се моля, знам колко трудности в момента изпитва господин кмета и община Созопол, но имам уверението, че ще помагат и съм убеден, че ще се справим. А ще бъде ли достатъчна тази помощ на общината чисто финансово и готов ли е отново от финансова гледна точка Созопол за ниво професионален футбол? Ако ми питате в момента, ще кажа, че ни е много трудно, но ще се справим. Убеден съм. Познавайки хората, с които работя и от които ще зависи финансирането на клуба, много ще бъде трудно, но ще успеем и чисто спортно-технически нещата ще ги поставим, така че клуба ще бъде, не обичам да се изхвърлям, но ще бъде един от добрите отбори в втора лига. Уместно ли е в момента питане за селекция? Имате ли набелязане на някакви? Евентуално ли попълнение или все още твърде рано? Още повече, че не е ясно в държавата, какво се случи. Знаете ли, сега сигурно някои ще кажат празни приказки. Няма такова нещо. Ние, казвам ви, за селекция в следващото първенство, дали ще е втора лига или трета лига, ние всекидневно работиме и коментираме и в момента дори с треньори имаме и с президента набелязани неща, по които работим по селекцията и имахме ги вариантите за трета и за втора лига, работим по втория. Но всичко е толкова в начален стадий, така че мисля се по този въпрос. На страницата си във Фейсбук в тази връзка написахте, че ще дадете шанс на хората, които са завоювали, на футболистите, които са завоювали място във втора лига, да се докажете на по-горното ниво. Всички ли ще останат? И другия въпрос, свързан с този, означава ли това, че Созопол няма да зачерпне абсолютно всички футболисти и да гради изцяло нов отбор за професионалния футбол? Основата я имаме. Въпреки, че нивото е наистина по-високо и то доста по-високо в трета лига. Но когато имаш една основа, създадена от предния сезон, благодарение на треньорски екипи на футболистите и с наша помощ, мисля, че ще ни бъде така, няма да ни бъде толкова трудно за изграждането на състава през новия сезон във втора лига. Относно футболистите, които бяха предния сезон, да, това е нашето мнение, че тези момчета наистина заслужават това, което постигнаха и един вид ние се доверяваме на абсолютно всички.
Но въпреки всичко, те знаят много добре, че с началото на новата подготовка ще има равен старт. Абсолютно равен старт на всички и естествено в подготовката, който се докаже и покаже възможностите за да играе в футболен клуб Созопол, ще бъде привлечен отново и то с вече, знаете, тук в професионалния футбол. Ако вземете така съвкупност от спортно-технически качества на футболистите, с които разполагате, евентуалните нови попълнения и финансовата стабилност на Созопол, казахте, че е трудно с финансите, но вярвате, че ще се справите. Възможно ли е всичко това да доведе до там, че Созопол да не е асансьор, какъвто несъмнено от работата ми с вас знам, че не искате да бъде? Ами ние за първи път влязахме в... Най-важното е, че ние не сме новаци сега във втора лига и ще ни е по-лесно в професионалния футбол. Ние бяхме 4 години членове на професионалния футбол, след като Созопол извървя пъти, 2014-та, сезон 2013-2014 влязахме и вече, нали, а и нашето прибиваване там тогава беше на едно много високо ниво, защото ние завършвахме 2 години подред четвърти, една година завършихме шест, първата година завършихме шести, следващите 2 години завършихме четвърти, сравен брой точки с третите отбори. И моя, да, и разликата беше при положение, че пак искам да повторя, първа лига беше от 10 отбора, дори в един момент беше и по-малко, 10-12 отбора, така че успяхме да справим. Последната година допуснахме някои грешки и то от чисто спортно-технически, по спортно-технически причини, не успяхме да се задържиме, но същевременно веднага успяхме да се върнем, а не както става срив с някои отбори, особено отбори, които са с много така добро минало. И ето отново сме в професионалния футбол. Да, това ще ни е целта, да не бъдем асансьор. Искам да питам нещо друго. Има идея за разделяне по група на две, източно и западно, с цел оптимизация на разходите. Подкрепите ли тази идея? Не, аз съм против тази идея, ще ви кажа. Очисто от гледна точка на качеството. Окей. Много клубове, директори, президенти ще мислят, че така е правилно. В крайна сметка аз мисля за чисто спортните неща, за качеството на футбол, за качеството на играчите. Нивото ще падне. Да, разходите ще бъдат по-малки, но за мен винаги е стоял един такъв вариант. Дори и нали, съм защитавал варианта в първа и втора лига, там където е професионалния футбол, че една първа лига трябва да бъде с 16 отбора или 18, докато втора лига най-добрият вариант е 20 отбора, които да 4 изпадащи, да има битка в челото, да има битка и в долу и да няма едно живуркане. За мен това е оптималният вариант. Да, но тук възникна друг въпрос, специално за Б група говорим, в случая. Има ли тук отбори, които могат да говорят на изискването? Ами ето, това е момента, в който ще покаже и сега може би ще стане така по естествен път, след като се случи тази пандемия, това нещо, което цялото човечество си пати от нея, че ще се види, който има възможност, който няма възможност за професионален футбол, аматьорските лиги, третите лиги не са слаби лиги, които особено пък в Югоизточна и Югозападна. Много са ни отбори с бивши членове на първа лига и на втора лига. Когато нямаш възможността, правиш сериалната преценка, окей, можем да участваме във втора лига, участваме. Ако не можем, какво път сме името на Еди, какъв си отбор, който е бил толкова години играл в професионалния футбол, първа лига, шампиони, купи и така нататък, когато в момента нямаш възможност. Ето това нещо, аз мисля, че стане. И нещо друго, което ме дразни в коментарите, в такава степен, че чувам го от хора, професионалисти, хора, които са били в футбола, центровете, да запазим центровете, така. Стига с това нещо. Това е бъдещето е на отбори, на клубове. Може да е от един малък град, но ако има възможностите, играй и развива школа и продължава. Докато град като, да не казвам кои, които са огромни центрове и големи, а същевременно в момента са никъде на футболната карта,
Съжалявам, такива са били ръководителите, такива са били тогава годините, възможности и в момента не могат да покажат професионален футбол. Така че наистина по естествен начин ще се покаже клубовете, които могат да участват в професионален футбол. Бургас е на само 30-35 км. Нещата обаче там въобще не изглеждат розови. И това е вече от години наред. Не визирам петото място на Нефтохимик, в случая визирам това, че Черноморец се намира четвърто или пето място в В-група, а на Нефтохимик, въпреки това пето-шесто място, финансовите условия в момента, финансовите реалности са изключително тежки. Дори не е ясно дали клуба ще продължи да участва, макар че се прави всичко възможно по тази, по тази тема. Въпросът е, вие сте от много години в футбола, разбира се, че не сте отговорен за това, но все пак като човек, който е в футбола, защо се стигна според вас Бургас да отстъпи толкова много от позициите си, които беше завоювал така доста солидно? Ще бъда безкрайно откровен. Първо, ще започна с това, което каза за Нефтохимик. Аз, според мен, петата позиция през миналата година е много добра позиция. И хората в Нефтохимик се справиха миналата година. Както и по-миналата година, влязаха си, играха добре. Ние бяхме домакини на доста срещи от тяхното първенство и наистина за мен Нефтохимик в момента като отбор, като качество е един от добрите отбори. Един от добрите отбори във втора лига. Трябва и малко, може би, естествено първото нещо е финансови възможности, за да играе и в първа лига. Но казах, че ще бъда безкрайно откровен. Мислил съм много, много пъти по тази тема, особено когато и Нефтохимик беше в трета лига, Черноморец бяха по-назад, Созопол в трета лига и така нататък. Но тук няма база за сравнение като успехи, като легенди, като футболисти, като ръководители. Няма база за сравнение между двата бургаски отбора и останалите отбори. По-малките градове, като Созопол, Поморие, Несебър, които правят всичко възможно и дори някой път в тези години, последните, надминават отборите от Бургас, от самия град. Болна ми е темата, защото съм и юноша на Черноморец с Бургас. Там съм започнал и знаете ли, при мен тук в бюрото, понеже обичам да си правя работя винаги по някакъв план, стратегия си изработвам за определен период от време. Имам една папка, в която за мен Нефтохимик, един клуб като Нефтохимик или Черноморец трябва да играят в първа лига на България. Поне единия. Другия, втора лига и никъде другаде по-надолу. Имам, направил съм се някъде около, мисля, че бяха 11 точки, която всяка точка е едно условие, което трябва да се направи и ви гарантирам, че отбор ще играе в първа лига. До две години. Изпълними ли са ти днешни периоди? Абсолютно изпълними. Значи тези 11 точки аз съм си ги направил. Разкрия поне една-две? Не, няма да разкрия. Няма да разкрия, защото ще стигна и до там. Ако си даден директор на този отбор, спортно-технически директор, примерно, когато позиция съм аз в момента, в Созопол, тези 11 точки, една след друга, това са точки, които не са толкова трудни. Напротив, но държиш на тях, изпълняваш ги, аз ви гарантирам, че до две години Черноморец ще играе в първа лига и Нефтохимик ще бъде в първа лига, ако примерно се изпълнат тези неща. Не са, което тези 11 точки, в тях има и отношението на клуба към детско-юношеската школа. Гарантирам ви го това нещо, защото са правилните, защото това е начинът. И ако се направят, а защо не се правят? Връщам се на модела, по който се е работило. Имало е хора, които са се справили, но тогава финансовата възможност, примерно на Нефтохимик, в лицето на Нефтохим Бургас, в лицето на
други спонсори и така нататък. Черноморец по това време, преди, преди новите години на демокрация и така нататък. Имало е възможност и отборите играеха. Въпросът е, когато я нямаш огромна възможност да го постигнеш това нещо. Ще ви кажа едно. В тези два клуба са играли страхотни футболисти, още един път го повтарям. Имало е и ръководители много добри, и всичките ги знаем, които са ги извели тези клубове. Но имало и много хора, които са бивши футболисти, които нямат много добър футболист, много слаб началник. Много добър футболист, много слаб началник. Това, че си дадеността, природата, начина по който си бил като спортист, не ти дава възможността, т.е. тя ти дава възможност, че името ти е еди кой си, един футболист, който си играл в Европа, насам, натам и така нататък. Това не означава, че ще бъдеш директора или президента или началника, който ще вкара отбора в професионалния футбол. Защото заради това нещо, винаги го казвам. Първо, ти трябва да си, да не си, да, най-лесното нещо е да копираш треньорите, при които си бил футболист. И да го приложиш. Вече не е възможно обаче да се прилага при различни условия, но и също. Може. За това говоря. И тук вече идва твой авторитет и твоите възможности, където ти да вкараш вече някои твои неща, които да успееш. Така че още един път го кажа. Много добър футболист. И има един антагонизъм, нещо, което прави впечатление и някой път ми става и въпреки, че не е хубаво, но е смешно. И ще го кажа. Когато отида на един матч, на един бургаски отбор и го наблюдавам горе от трибуната, аз виждам бивши треньори, бивши футболисти, бивши началници, които с една ехидност гледат и очакват отбора да се провали. Е този треньора, който се изправил там отпред, и момчетата работят, трудят се, обаче понеже те не са в момента, и една такава злобна, как да ви кажа. Добре, тоест, футболната общественост е разединена, горда. Силно разединена, да не кажа, че... Убеден съм. Да не кажа, че има противопоставяне. Убеден съм. Как е възможно това да се обедини в името на... Аз не говоря с обединяване Нефтохимики и Черноморец, в името на българския футбол? Казах ви, че аз, примерно, така ги разбирам нещата. Прави се програмата, прави се и се изпълнява. Ако не се изпълнява, просто нямаш място там. И другото нещо, което е, нека там хората, които... защото ето, вие ме сещате, че говоря с Болка. Аз искам Черноморец, Бургас. Черноморец, Бургас няма място в аматьорския футбол. Разберете го това нещо. И ми става болно, като ги гледам, Черноморец, Бургас е това отбор, който трябва да играе в първа лига. Както и Нефтохимик. Но виждам, че в Нефтохимик колегите в момента се справят много по-добре. Болката ми е за Черноморец, Бургас, казвам ми, защото нямат работа в аматьорския футбол. Те по най-бързия начин трябва и ще се радвам да се върнат в професионалния футбол. Но се иска взаимност, подкрепа от всички и така. А аз отстрани го наблюдавам и сега много хора ще ми се разсърдят. Но го споделям, защото в момента съм страничен наблюдател. И го виждам. Окей, бил си футболист, легенда на този отбор. Подкрепя и отбора, независимо къде и какво е. Не го чакай да се издъни. Ти да отидеш на това място или бил си на това място, не си сега в момента, дай другия да не се справи. Типична българска черта. А тези въпросни 11 точки приложими ли са към Созопол? Много от тях да. И в момента работя по тях, в смисъл такъв, по тази със стратегия. Знаете ли, питате ли за една от точките? Окей. Аз ще кажа само една точка. Този, който го назначиш, примерно за спортен директор, той носи огромна отговорност, нали? Огромна отговорност, защото той трябва да назначи треньорския екип и заедно с треньорския екип да намерят футболистите точните и така, и носи най-голяма отговорност.
И то не само към първия отбор, а и към всичко спортно-технически, което извършва този футболен клуб. Така, в една от точките пише така. Задава се, подписва се договора с спортния директор и примерно работи за 100 лева. Обаче, тези 100 лева, нали, са някаква не толкова голяма сума. Но при извършената работа и постигане на целта в рамките на както се разберат по договора на 2 години, този човек получава еди какво си за извършената работа. Ако не получи, ако не успее, остава се само с това, което е. Разбирате? Що е? Адекватни финансови стимули. Точно така. Без никакви раздувания, пари на ръка, предварително даване или така. Пари на база резултати. Именно. Именно. Това е един от, една от точките, в което... Но там е описано абсолютно всичко. Не, ако някой от Черноморец било от Нефтехимик, ви поиска съвет, поискали тия 11 точки, склонни ли сте, но ги предоставите? Аз напълно бих разширил. Зависи от човек. Бихте ли поеде ръководството на един български клуб? Коментираме за спортно-технически. Да, за спортно-технически клуб. Не... Коментираме за спортно-технически и не е колегиално да го коментирам. Вие ме попитахте тогава, защо отворихме тази тема? Защото ме попитахте за състоянието на бургарския футбол. Аз казах моето си мнение. От тук нататък, двата клуба си имат ръководства, Созопол си има ръководства, така че, но... Чисто хипотетично говоря. В един ден, защо не? Защо не? Но, ако някой каже, че ето, примерно Черноморец в момента са трета лига, за да играят в втора лига и трябва една година, за да играят в първа лига и трябва 2 години. Двугодишен договор на този човек и завършен отбор там, където му е мястото. Бля, трябва да се върнем към Созопол и кризата. Да. Във всички клубове, във всички отбори имаше сиване на бюджети, рязане на заплати. Созопол имаше ли такова нещо? В смисъл, след отпадането на... Не, сега по време на принудителната пауза в първенството имаше ли урязване на заплати? Тя значи до миналия месец, до месец март, никаква промяна. Всичко това, което е било и както е, и е записано, е така. И се е изпълнявало. Значи, ние задължения към нашите футболисти, към нашите треньори, няма. Но не искам да влизам в конкретика какво ще бъде по-нататък, защото ние, казвам ви, много е тежка ситуацията, знаете и виждате в цяла България и футболните клубове. Затова и разработваме два варианта и ще гледаме да успеем да се справим. А в конкретика не искам да изпадам и така нататък, защото сега сме април, нали, и до момента това, което сме успели да го направим, го правим. Трудно ни е. Ще изпадните ли в конкретика какво задържа Румен Димов в Созопол, защото знаем, че докато бяхте и в Б група, имаше предложения към вас от елитни отбори, отказахте... Миналата година в трета лига бяхме, нали, имах предложения от два отбора във втора лига, нали, които отклоних. Сигурно съм малко от тези, дето, как да ви кажа, моята цел е в Созопол вирай в професионалния футбол, аз искам това да го изпълня и този град заслужава да в отбора, клуба да е в професионалния футбол. Сигурно не ми е лесно да напусна Созопол, примерно при едно такова добро предложение, защото едно нещо, което съм го съградил, което си го направил. 2008 година, август месец, бях поканен и започнахме с хората от спортния техническия щаб. И нещо друго искам да го кажа. Аз съм горд с това, че в момента хората, които ми помагаха тогава в екипа, като Маргарит Димов, Михаил Ралев,
продължават да бъдат в този екип вече с водеща роля в треньорския екип. И целта е, ето виждате, ние сме малък град. Футболисти, да, взимаме от вънка, защото няма как, нямаме този ресурс да бъде само от Созопол или от Бургас. Но пък треньорския екип, треньорите в този клуб, в детско-юношеската школа, в първия отбор, всичките са от Созопол и община Созопол. Което ми прави горд. И искам така да бъде. А що се отнася до предложенията ни? Да, но в крайна сметка, когато един клуб си го създал, много трудно може да се раздържиш с него. Нека да поговорим малко за по-национален мащаб. Смятате ли, че сега има шанс за рестарт на изконния български футбол, на стимулиране на детско-юношеските школи, на налагане на все повече млади футболисти, нещо за което се говори вече 20-25 години. Знаете какво имам предвид? Все повече такива клуба, основно тази група, освобождава чужденците по една или друга причина. Като нали, основният повод е това, че в момента е нали, извънредно положение, коронавирус, криза, така липса на достатъчно финансови приходи. Може ли по този начин се рестартира това, което всички очакваме вече толкова дълго време? Сега го има и другия момент, че много ръководители, собственици, по-точно на клубове, някои от тях и преекспонират и се намират причина с това положение, което е в момента и е удобно. Но пък аз в едно интервю бях го казал преди това, че сега е момента футболните клубове да покажат своята грижа към футболистите, към треньорите, към хората, към служителите на този клуб. Защото той, човека и мъжа се лечат точно в трудните времена. Сега се печели най-голямото доверие от човек към човек. И това непрекъснато тук си го коментирам и го споделям. Пределно ясно ми е, че е максимално трудно. Но дори и да е максимално трудно, тук отношенията в този клуб са човек с човек. И така трябва да бъде във всеки един клуб. Относно, аз казах, по естествен начин в момента много клубове няма да имат възможността да участват в професионалния футбол. Не само в България. Вече четем и виждаме, че има клубове, които фалират и в международен мащаб. Дори за Барселона се заговори, че има проблеми. Макар че техните проблеми са малко по-особен характер. Там е... Говорим на космическото тяхно ниво и там е проблем. Така. 300 но... милиона вземе на стадиона, нека до там да ни опръсне. Не са трудни да отдават стадиона. Така е, значи. Нивото сега, е съвсем различно. Нивата са съвсем различни. Тук не трябва да се коментират тези големи клубове, защото капацитетът е огромен. И да, примерно и на тях им е трудно, защото ти там имаш пък друго ниво футболисти, които са на други измерения за заплащане. Ти там си топ отбор, нещата са топ, така че и финансите трябва да са топ. Нали? И за такива отбори такава марка винаги ще се намери. Трудното е за по-малките отбори. И в момента виждам някои страни, които са пример за това, че мислят за отборите си, за клубовете си. И това нещо, вчера радващото е, чух в интервюто на Емил Костадинов, мисля, че беше след заседанието на изпълкома, че се мисли по въпроса за подпомагане на футболните клубове. Трябва. Ей сега, казвам още един път и се връщам на тези думички. Сега се печели доверието. Във всяка една сфера на този живот. А в спорта и в футбола е още повече, защото станахме свидетели. Няма по телевизията спорт и футбол и виждате всичко е някак си едно такова ежедневието. Монотон. Да. Защото, когато си идваме тук обикновено този клуб, моята задача е била да го пазя от всичко, смисъл такъв, политически игри и така.
Целта ми е била винаги този клуб да го пазя. Пределно ясно ми е, че без това нещо не може отстрани. Но аз се опитвам да запазя чисто спортно-техническите неща в този клуб. И виждате, че до този момент успяваме и благодарение на труда на всички, отбора съществува. Мя се представете, че ако се обърнат нещата и мисля, че много клубови по тази причина ще фалират и няма да участват. Кога очаквате да се завърне футбола в България? Ако можех да го кажа това нещо, значи надявам се колко. Сега има един много тънък момент, който виждам. Първото и единствено и основно нещо е здравето. Това не се коментира. Просто трябва да сме здрави всички, за да се работи и да можем да работим. Но надявам се да отшуми тази пандемия, този вирус да се премахне, да се скрие, за да може да се тренира. И другото, което е, има една такава наченка, и аз съм убеден, че това ще стане и в България. Виждате, една по една страните в Европа започват да обмислят и да позволяват на спортистите да тренират отборите и така нататък. Почне ли да се прави това в Европа, несъмнено и в България? Да, ще летам примерно в Германия. Така. Постепенно се отпушват нещата, разбира се, под сериозен медицински контрол. И ето вече се готови да стартират Бундеслигата след някоя друга седмица. Така трябва да е. Вярно, без зрители. А в Швейция дори казва, че и със зрители ще започнат с първенство. Беларус, те въобще не са спрели. Да, но ето пък четем, че един от беларуските отбори, Немания Годно, са с 23... Разбират ли? Затова казвам. Риск. Точно така. Затова казвам. В момента има издадена заповед, извънредно положение в страната и всички сме задължени да я спазваме, колкото и неприятно да ни е. И ако ни кажат, фърляйте кюмюр, фърляйте. Но важното е да премине опасността за здравето на футболистите. И съм на 100% сигурен, че ще има едно такова изискване, което за мен трябва да се направи, че преди началото на сезона, още преди да се започне подготовка, персоналните отбори трябва да минат задължителните прегледи. Самите бази, където тренират отборите, трябва да се... Всичко да се направи така, че да има възможност да се премахнат поне малко пречки, които... Всъщността е да се спира развитието на този вирус, колкото се е възможно, за да се тренира по-добре и да се пази здравето на спортистите. Добре, накрая направя, господин Димов, какво пожелавате на вас? Разбира се, на вашите съотборници и колеги и на всички хора в футбола, защо не, разбира се, и на вашите съграждани в Зотно. Освен най-важното и първо нещо, здравето за всички, за всички хора, за най-близките ми и за моите съграждани от Созопол, пожелавам и защото съм убеден, че в най-скоро време ще отмине това време и ще дойде време да работиме така, както трябва да работим и така, както сме работили до момента. И пожелавам всеки един да се върне на работното си място след толкова време неработене, толкова време без финансови приходи и така нататък, и да успее, защото здравето е, знаем, че зависи от финансовата възможност на всеки един човек. Така че, освен здраве, пожелавам на всеки един и финансови възможности. Благодаря.